Хей, хора тук! На 4 април 1922 г. бяха открити 6 тела в малка баварска ферма, известна като Хинтер Кайфек, на около 70 км северно от Мюнхен. Това било трагично и шокиращо брутално събитие, но ако тази история просто е свършила там, вероятно нямаше да правя видео за това. Сто години по-късно, тъжната реалност на съвременния свят е, че хората биват убивани доста често около веднъж на минута в световен мащаб според Световната здравна организация. Така че, защо правя видео за 6 убийства в малка баварска ферма преди 100 години? Добре, защото случилото се е нощ е просто едно от най-смразяващите и направо объркващи престъпления в историята. С някои много странни обрати по пътя. И до края на това видео ще откриете какво е общото между отпечатъците в снега, липсващ ключ и кръвосмешение. Но първо, искам да ви задам един въпрос. Какво бихте направили, ако чуете странни звуци, идващи от тавана ви? Точно за това съобщила около 6 месеца преди убийствата камериерката във фермата Хинтер Кайфек. Старите ферми са известни като тихи места, но тези звуци били различни. Обезпокоително различни. Чували се стъпки, драскане, почукване. Било почти сякаш някой живеел тайно на тавана. Ако той или тя някога е съществувал, никога не е бил намерен но прислужницата била толкова оплашена, че напуснала работата си и никога не се е върнала. Прескачаме бързо напред. Шест месеца по-късно, само няколко дни преди убийствата, собственикът на фермата, мъж на име Андреас Грубер, намерил набор от стъпки в снега, водещи до близката гора, до фермата. Отново, претърсването на помещенията не е открило злобни убийци, които играят най-малко забавната на света игра на Криеница, но те също не открили отпечатъци, водещи далеч от фермата. Тази нощ цялото семейство чуло странни шумове, идващи от тавана. А на следващия ден Андреас Грубер забелязал, че един от ключовете за къщата му бил изчезнал. Повече за това след минута. Няколко дни по-късно, на 31 март, Мария Баумгартнер пристигнала в Хинтер Кайфек. Тя била новата прислужница на семейството, която идва за да замени тази, която е напуснала работата си в ужас преди 6 месеца. Да, предполагам, че не са споменали за това в интервюто. Всички сме чували ужасяващи истории за лоши първи дни на работа. Вие самият може да имате един или два, но не мисля, че някой може да надмине този на Мария Баунгартнер, защото същата нощ тя и петимата и нови работодатели били брутално убити. Какво точно се е случило, все още е неизвестно, но от това, което можем да кажем, убиецът се е крил в плевнята, а след това по някакъв начин при него отиват четирима членове на семейство Грубер, един по един. Андреас Грубер, неговата съпруга Сесилия, дъщеря Виктория Габриел и нейната дъщеря, също наречена Сесилия. По-късно били намерени мъртви на пода на хамбара, като телата им били подредени едно върху друго. Оттам убиецът се преместил във фермата, където убил новата прислужница в спалнята й и две годишният Йозеф Габриел. Най-малкото дете на Виктория било намерено мъртво в леглото му. Всичките шест жертви били убити по идентичен начин, ударени в главата с тъп предмет. Всичко е толкова ужасяващо и съчетано с звуците от тавана и отпечатъците в снега, всичко също е доста странно. Но това, което се случило след това е по-странно. Минали цели 4 дни преди да бъдат открити телата, което само по себе си не е особено изненадващо, защото фермата е била сравнително отдалечена. Но това, което е изненадващо, е фактът, че няколко свидетели съобщават, че са видели признаци на живот там в дните след убийствата. Вечерта след убийствата местният дърводелец Майкъл е минал покрай фермата на път за вкъщи от работа. Той си спомнил, че е видял дим излизащ от комина и мъж носещ факла, който се разхождал из двора. Два дни по-късно механикът Алберт Хофнер прекарал повече от 5 часа във фермата, поправяйки дизелов двигател. Андреас Грубер го бил извикал миналата седмица. Хофнер не е видял жива душа, докато работел, но когато си тръгнал, той наистина забелязал, че някой е отворил вратата на обора и е вързал семейното куче близо до входната врата. Полицията по-късно ще установи, че в дните след убийствата някой се е грижал за животните във фермата. Доят кравите, хранят кучето. От този вид неща. Също така има доказателства, че ястия са били приготвени и консумирани в кухнята на фермата. Като се има предвид, че всички членове на семейство Грубер са били наистина мъртви в този момент, има само едно истинско заключение, до което можем да стигнем тук. След убийството на шестима души в локви кръв, убиецът продължил да живее в имота с жертвите си в продължение на 4 дни, просто бъдейки фермер. Нещата, които хората правили преди Фармвил. Добре, време е да зададем най-важният от въпросите. Какъв садистичен маняк може да направи такова нещо? Подозрението първо паднало върху най-близкия съсед на Грубер, колегата фермер Лорен Шилтенбауер. Той заедно с приятелите си Майкъл Пол и Джейкъб Силк първи намерили телата им след обед на 4 април. Те отишли да проверят семейството, след като разбрали, че никой не ги е виждал от няколко дни. Според суховете, Шилтен Бауер е имал връзка с една от жертвите, Виктория. Но истинската причина полицията да подозира, че е замесен, е, че според официалните изявления на Пол и Суик, той се е държал наистина странно, дяволски странно, когато е открил телата. Първият начин на действие за повечето хора, след като намерят четири мъртви тела, струпани в плевня, ще бъде да повърнат навсякъде върху собствените си обувки. Но не и Лорен Шилтенбауер, не. Той е решил да ги премести малко, за да ги видят по-добре, очевидно не показвайки особено силни емоции. След това се насочил към къщата, отключвайки входната врата с ключ, който извадил от собствения си джоб. Пол и Суик се опитали да го спрат с мотива, че не трябва да нарушават никакви доказателства, които биха могли да бъдат полезни на полицията. Но Шилтенбауер ги игнорира и просто влиза сам. Когато полицията най-накрая се появила на следващия ден, той дори бил достатъчно любезен да им представи това, което според него било оръжието на убийството. Кирка, която е намерил в плевнята. Мога само да приема, че е бил или много наивен, или много, много виновен. По-късно е бил разпитан от полицията по очевидни причини, но той оправдал неоспоримо странното си поведение, като твърди, че трескаво е търсил сина си. И тук нещата започват да стават малко сложни още по-сложни. Става дума за бащинството на две годишния Йозеф Габриел, най-младата жертва. Майка му, Виктория, е удовела 8 години по-рано, когато съпругът и Карл загива в Първата световна война, което е било 6 години преди Йозеф да се роди, така че той със сигурност не е бащата. Според Лорен Шилтенбауер, той е бил. Или поне е това твърдял след убийствата. Преди това се заклел сляпо, че не е. Въпреки, че е възможно просто да се опитвал да се измъкне от плащането на издръжка за дете. Така или иначе, има друг силен претендент за баща на Йозеф – Андреас Грубер. Да, това е собственият баща на Виктория. Било добре известно в местната общност, че Андреас и Виктория са участвали в кръвосмешение. Те дори били принудени да го тръкат в съда. Техният обвинител – Лорен Шилтенбауер. Казах ви, че е сложно. Шилтенбауер в крайна сметка оттегли от тези обвинения и изглежда, че всички са се целували и помирили след това. Съжалявам за лошия избор на думи но когато по-късно поискал разрешение да вземе ръката на Виктория, Андреас Грубер отказал. Да, не знам защо искал да се ожени за жената, за която той си мислял, че спи със собствения си баща. Или всъщност всичко е една голяма кръвосмесителна бъркотия и вероятно никога няма да разберем всички подробности. Важното тук е, че може да е имало доста мощен мотив за убийство, заровен някъде там. Лоран Шилтенбауер вярвал, че Йозеф е бил негов син, преди да разбере, че Андреас наистина е бащата. Като добавите това към другите доказателства срещу него, и не е трудно да разберете защо Шилтен Бауер е бил заподозрян номер едно. Но въпросителните все още остават. Може би и най убедителното доказателство срещу него е фактът, че той изглежда умишлено е подправил доказателствата, когато телата били открити. Но само помислете за това. Ако той наистина е бил убиецът, той щеше да разполага цели 4 дни, за да подготви сцената. Няма никакъв смисъл да изчака докато има свидетели, за да се опита да прикрие следите си. И ако той наистина е бил бащата на Йозеф, което е напълно възможно, действията му онзи ден всъщност имат много смисъл. Защото той щял да бъде абсолютно обезумял, опитвайки се да намери сина си, виждайки купчината от тела в плевнята, той трябвало да се увери, че Йозеф не е сред тях. И след като потвърдил, че момчето не е в плевнята, щял да се насочи направо към къщата, чакайки полицията да се появи. Просто нямало да има друга опция за него. Тогава отново идва този ключ. В началото изглежда доста подозрително, като се има предвид, че знаем, че един току-що е изчезнал, но не е нечувано хората да дават резервни ключове на съседа си и ако Шилтен Бауер наистина е имал връзка с Виктория, тогава е още по-разумно той да е имал ключ от фермата. Каквато и да е истината, полицията в крайна сметка не успява да намери достатъчно доказателства, за да го обвини официално, въпреки че той щял да се бори с обвиненията, че той е обиецът до края на живота си. Има много неизвестни около случая в Хинтеркайфек, но едно нещо, в което полицията е била доста сигурна през цялото време, е, че обиецът е познавал добре семейството. Нищо не е откраднато, така че не може да е било грабеж и по начинът по който жертвите са систематично елиминирани, можем да предположим дълбоко в корене на лична вендета, а не случайен акт на насилие. Някой очевидно е разбъркал нещата доста и вярвате или не, известно време това води до заключението един от волещите за подозрени да е мъртъв човек. Ние вече знаем, че съпругът на Виктория Карл Габриел починал 8 години преди убийствата, докато се биел в Първата световна война. Но има нещо интересно около смъртта му, което не съм споменавал до сега. Тялото му никога не е било открито и това накарало хората да се чудят дали е възможно Карл Габриел да не е умрял във войната и той да се е завърнал у дома след 8 годишно отсъствие, за да открие, че жена му има дете от друг мъж, вероятно собствения и баща. Комбинирайки този неприятен шок с здравословна доза травми от войната и кой знае какво още, той може да е бил способен на това. Да, разбира се, че всичко това звучи малко пресилено, но полицията по това време всъщност приема тази теория изключително сериозно. Не само, че Габриел имал силен мотив – но ако той е обиецът, това също би обяснило някои от по-странните елементи в случая. Края на краищата е много трудно да си представим защо обиец някога би избрал доброволно да живее в къщата на жертвата си, след като е извършил престъплението. Освен ако това всъщност не е и неговата къща. Била интересна теория, но в крайна сметка е почти сигурно, че не е вярна. Полицията успява да проследи много от другарите войници на Карл от времето му във войната и няколко предложили съвпадащи описания кога, къде и как е умрял. Фактът, че тялото му не е намерено, може да изглежда подозрително в началото, докато не си спомните, че 10 милиона войници са загинали по време на Първата световна война. Има го и факта, че една от жертвите на жестоките убийства в Интеркайфек е Сесилия Габриел, която, доколкото знаеме, била собствената дъщеря на Карл. След като вече е сигурно, че Карл определено не е обиецът, около 30 години след убийствата, в началото на 50-те години на миналия век, немски вестник публикува поредица от истории за случая. Скрит сред тях бил доклад, който твърди, че някои свидетели са видели мистериозен непознат в гората, близо до фермата, в дните водещи до убийствата. Този неидентифициран мъж се появява да шпионира семейството и тук се появява една интересна малка подробност. Той очевидно носел военна униформа. По време на разследването полицията разгледала повече от 100 различни заподозрени – но всеки един от тях се оказал за да не на улица. Не помогнал фактът, че самото разследване била било малка бъркотия, всъщност била много голяма бъркотия. След като за престъплението било сигнализирано за първи път, минали повече от 3 часа преди общинската полиция да изпрати служители на местопроизшествието и този екип от топ детективи след това по някакъв начин успял да стигне до грешната ферма. Докато пристигнат в Интеркайфек, десетки местни жители са били появили, за да видят каква е цялата врява. Някои източници дори твърдят, че Лорен Шилтенбауер е правил обиколки с екскурзовод на телата и има няколко доклада, че някой си е седнал да яде в кухнята. Много от криминалистичните техники в новините днес не са били изобретени тогава, но дори тези, които са били, всъщност не са били използвани. Пръстовите отпечатъци са стандартна практика по това време. Но по някаква причина нито един не е бил взет. И детективът инспектор, който отговарял за случая, прекарал само половин ден на место происшествието. Били направени само пет снимки на местопрестъплението. Хинтер Кайфек бил унищожен година по-късно. Истинското уръжие на убийството било намерено. Кирка, която е била скрита под дъските на пода на приземния етаж на къщата. През десетилетията много от чефовете на полицията в Мюнхен ще ли да се опитат да разбият случая, но били възпрепятствани от липса на доказателства. Той остава неразгадан и до ден днешен. Инече хората са се отказали да се опитват. През 2017 година, почти 100 години след убийствата, американският писател Бил Джеймс и дъщеря му Рейчел публикуват книга, наречена Човекът от Влака, която разследва поредица от очевидно несвързани убийства, които са се случили в САЩ между 1898. И 1912 година. Казвам, че очевидно нямат връзка, защото се оказва, че има доста прилики между престъпленията. В повечето случаи убиецът убива цялото семейство в техния относително отдалечен дом. Той е убивал като удрял жертвите си по главите стъп предмет. Обикновено такъв, който намирал на место происшествието и имал странния навик да подрежда телата, когато свърши с кървавата си работа, звучи познато. Човекът от влака изобщо не иска да се разкрива, както и този от Хинтер Кайфек но изглежда, че има връзка между тях. Защото човека, за когото са вярвали, че е извършил убийствата в Америка, случайно е бил германски иммигрант и бивш войник на име Пол Мюлер. Според книгата, последните американски жертви на Мюлер са били убити в Айова през 1912 година. До този момент авторите са вярвали, че той е убил общо около 50 души. Подробностите за тези престъпления наистина са много сходни. Времевите рамки приблизително съвпадат, и е невероятно съвпадение, че Мюллер е бил германец. Но истината е, че няма доказателства, че той някога се е върнал в Германия. Докато не открием такива, това все още е само теория. В наши дни неразгаданите случаи са склонни да привличат своя дял от интернет ленивците и Хинтеркай ефект не е изключение. По-голямата си част тези дигитални детективи са се съсредоточили върху един аспект от случая, който полицията изглежда до голяма степен е пренебрегнала. А именно странните събития във фермата в навечерието на убийствата между отпечатъците в снега, шумовете на тавана и изчезналия ключ от къщата, не е трудно да си представим, че убиецът, който и да е бил, е живял тайно във фермата известно време преди убийствата. Може ли да е бил скитник, който се е приютил във фермата, след което е решил да убие обитателите, след като е научил всичките мръсни тайни? Това е хубава теория, но отново има скъдни конкретни доказателства в подкрепа на това – и същото може да се каже и за почти всички други теории. Истината е, че може никога да не разберем какво точно се е случило в тази ферма преди 100 години. Изминало е твърде много време и твърде малко доказателства са оцелели. Но едно нещо е сигурно. Въпреки, че убийствата в Хинтер Кайфек са едно от най-смущаващите и болезнено завладяващи неразкрити престъпления в историята, последният ми въпрос към вас е това. Кой мислите, че го е направил? Благодаря за гледането.